Поръчка за покривало от жакард. Хайде да го направим заедно. Наш клиент поръча шалте от памучен жакард за легло приста в цвят шампанско. Отбелязваме необходимият ни размер, очертаваме и го отрязваме, след което трябва да премахнем излишната ива, за да постигнем изчистения край на плата. Преминаваме към следващият етап на ушиване, но преди това трябва да се подготвим. Избираме калерка с цвят, съответстващ на плата, защото за нас всеки детайл има значение. Предварително сме избрали обкантваща лента, с която минаваме плата от всички страни, за да има покривката ни напълно завършен вид. Последният етап от ушиването е внимателно да затворим обкантващата лента с права машина. Именно тук всеки бот трябва да е подравнен, за да осигури здравина и да придаде завършен вид на покривката ни. След като покривката ни е напълно готова, остава да я сгънем внимателно и подготвим за пакетиране. Правим го с усещане за грижа и внимание към всеки един от нашите клиенти. Ако и ти държиш на качествената изработка и вярваш, че детайлите правят разликата, свържи се с нас. Всичко необходимо ще намерите в описанието.